През 1948 година началник на отдела става генерал Здравко Георгиев. Той работи за организационното укрепване, създаване на нормативната база, материалното и техническото осигуряване на отдела и като цяло на цялата разузнавателна дейност. Изгражда се система за професионална подготовка, организират се езикови курсове, а във Военна академия Раковски е създаден курс за подготовка на офицери от оперативното тактическо разузнаване. След 1950 година започва изграждането на войсковото разузнаване на българската армия по подобие на съветската армия. Мотострелковите дивизии се формират разузнавателни батальони, танковите бригади разузнавателни роди и в мотострелковите полкове разузнавателни зводове. Тези структури просъществуват само 3 години и разузнавателният батальон на мотострелковата дивизия се реорганизира като отделна разузнавателна рота. През 1964 година тези структури се възстановяват. Разузнавателен батальон в мотострелковата дивизия, разузнавателна рота в танковата бригада и разузнавателен взвод в мотострелковия полк. Задачите на войсковото разузнаване през този период са провеждане на мирновременна подготовка, по усвояване способите за разузнаване, наблюдение, засади, поиск, налет. Голямо внимание се отделя на изучаването на театъра на военните действия в полосите за отговорност на съединенията и частите. Разузнавателните подразделения провеждат тактико-специални учения и лагери в близост до държавната граница. Изучават характера на местността, евентуалните направления за действие на противника, режима на охрана на държавната граница. Набелязват се вероятните направления за изнасяне и действия в противниково разположение. Усвояват разузнавателните признаци на въоръжените сили на съседните страни за подготовка за нападение срещу нашата страна. 50-те и 60-те години на 20 век са белязани от чести структурни трансформации съобразно задачите на морското разузнаване. През 1959 година в състава на щаба на Военноморския флот е сформиран разузнавателен отдел и служби за радиоразузнаване и за радиолокационно разузнаване. По-късно тези служби са трансформирани в отряди, а през 1961 година са обединени в един отряд за радио и радиотехническо разузнаване. Трансформирането на българската авиация през 50-те години не намалява значението на разузнавателната авиация. Тя задържа своето ниво на отделен полк, който води подобна подготовка. Аз вече споменах отначало с двумоторните П-2. След като започват да се снемат витловите самолети от въоръжение, се поставя въпроса за подмяна с нова реактивна материална част. Появяват се две основни опции. Едната е свързана с тактическото въздушно разузнаване и тогава на самолетите МиГ-15 започва да се гледа като на удобен самолет не само за прехват и водене на въздушен бой, а също и за водене на разузнаване в дълбочина до 60 км. Разбира се, пред войските е стоял и въпросът за по-голяма дълбочина на разузнаването и тогава всъщност избора е направен за Ил-28, първия двумоторен реактивен самолет, който постъпва на въоръжение, всъщност първия самолет, който постъпва на въоръжение през 1955 година. Създаването на НАТО и Варшавския договор поставя пред българското военно разузнаване нови предизвикателства. То укрепва организационно, по-активно използва традиционните способи и методи на работа. На 11 януари 1950 година започва реорганизацията на разузнавателния отдел на Генералния щаб в разузнавателно управление на Генералния щаб на Българската народна армия. Началник на управлението тогава става генерал Здравко Георгиев. В състава на разузнавателно управление на Генералния щаб на Българската армия влизат отделите
стратегическо агентурно разузнаване, оперативно агентурно разузнаване, информация, оперативна техника и обслужващи. На пряко подчинение на разузнавателно управление на Генералния щаб са батальоните за радиоразузнаване и парашютно-разузнавателния батальон. През 1951 година на базата на учебния батальон в Плевен се формира отделен батальон Радрон, РГК, поделение 80-990 в град Ихтиман с командир майор Николай Гендов. През 1952 година започва формирането и на радиопелегаторни групи в районите на село Божурище, Видбол, град Сандански, Хармали и град Балчик. Силите за специално разузнаване са създадени с основно назначение за разузнаване на ракетно-ядрените средства на Гърция и Турция и може да се счита, че започват да водят началото си от 1951 година, когато е създаден първия парашютно-разузнавателен батальон, дислоциран в град Плевен. Той се състоял от две разузнавателни роти и една свързваща рота, които са формирали парашютно-разузнавателни групи и диверсионно-разузнавателни отряди за действие в тила на противника. Същите са използвали основни способи за разузнаване войсковите – наблюдение, подслушване, засада, поиск и налет. Просъществували са само 3 години. Като първо поделение, създадено за специално разузнаване, се счита създаването на парашютно-разузнавателната база в Крушуна, така наречена 86-та парашютно-разузнавателна база през 1957 година. Нейният състав се е състоял от един разузнавателен взвод, един свързочен взвод и един сапьорен взвод. В състав от 66 човека те са положили основите на бъдещите сили за специално разузнаване в българската армия. На 16 април 1951 година, поради тежко заболяване, генерал Георгиев е изведен от Ругеще, като за началник на отдел е назначен полковник Гатев, който през 1952 година е освободен и на негово място е назначен полковник Кръстев. През това време военните приготовления на Гърция и Турция се осъществяват с висок темп, влошават се отношенията с Югославия. Това е период на активна агентурна дейност, прехвърляне на агенти през зелена граница. Сключеният 1953 година съюз между Гърция, Турция и Югославия поставя още по-високи изисквания пред разузнаването предвид все по-влошеното положение, в което се намира България. Истината е, че общото съотношение на силите на стратегическото направление, като се отчитат и силите на Съветския съюз, в сухопътни сили Съветския съюз и България, по-късно Варшавския договор, имат превъзходство. Но докато дойдат военните силите на Одеския окръг, докато дойдат до нашата граница, са необходими 10-12 денонощия. За тия 10-12 денонощия числеността на българската армия е неколкократно по-малка, отколкото е числеността на турските и гръцки въоръжени сили. А турските и гръцки въоръжени сили в съответствие с доктрината Труман почват да се изнасят към нашата граница. Той налага като основна задача не военното разузнаване да се занимава с някакви вътрешни задачи. Изключва с всякакви вътрешни задачи. Нещо повече, даже на МВР му поставят задача да помага на военното разузнаване.